Най-гадното усещане е да се чувстваш нежелан. Досаден. Ненужен. Познато ли ви е? Онази въздишка. Не. Изсунтяване по-точно, когато попиташ нещо. Извъртането на очи. Лаконичният отговор, който всъщност означава не ме занимавай. Аз съм роден, защото майка ми се е страхувала от лекари. Не защото ме е искала, а защото не е могла да си представи да махнат зародиша. Така се изразила баба ми. Да махнат зародиша. А можеше да ме излъже. Че ме е искала тогава. Че са ме чакали с баща ми. Казва се обаче, че аз май просто им преча да си живеят живота. Или в най-добрия случай съм просто притурка. Те си самодостатъчни. Това нормално ли е? Всички семейства ли са така? Знаеш, че в главата си не ти вика мама, а обена. Знаеш ли, че когато някой ме попита за майка ми, се замислям. Естествено, секунда по-късно се сещам, че моята майка е обена. Но тази секунда е най-дългото нещо. Не трябва да се замисляш коя е майка ти. Страхотно, а? Жената, която ме гледаше като малък, беше Леля Женя. Която въобще не ми беше Леля. Ти май бързо го осъзна и повече не я видях никога. Другите Лели, Чичовци, Каки също. Защото винаги си знаела, че ти си албена, а те са нещо повече. Затова ги премахваше една по една. Вместо просто да бъдеш до мен. Вместо просто да се опиташ наистина да бъдеш мама. И ще продължа да се крия. Трябва да тренираш. Трябва да изкарваш най-високи оценки, за да учиш в чужбина. Минимум в Харвард. Трябва да се държиш еди как си. Трябва да имаш подходяща приятелка. Трябва да пазиш дистанция от другите, защото си повече от тях, Никола. Ако не Харвард, поне Оксфорд. И поне се преструвай, че нашите приятели са ти интересни, иначе ще ги обидиш. С две думи, трябва да живеят точно така, както те си го представят. Иначе не ставам за нищо. А някога пукало ли ви е как аз искам да живея? Не ми се учи в чужбина. Не се интересувам от бизнес менеджмент или право, или висша математика, или финанси. Нямате представа какво обичам да чета, гледам, правя. Как аз искам да живея. Нищо от това не ви интересува. Не ви пука аз кой съм. И просто не ме познавате. Защото аз съм глина, която искате да моделирате по своя образ и подобие, нали? Аз съм различен от вас. Но съм ваше дете. И е крайно време да ме приемете такъв, какъвто съм.